Пълнолуние в Козирог ще настъпи на 10 юли, носейки със себе си енергия на завършване и яснота в сферите на отговорността, амбицията и личните постижения. Този период подчертава необходимостта да се фокусираш върху дългосрочните цели, дисциплината и практическите аспекти на живота, докато Слънцето в Рак насърчава грижата за вътрешния свят и емоционалната сигурност. Това напрежение между Луната и Слънцето може да извади на преден план въпроси, свързани с баланса между професионалните и личните ангажименти. Препоръчително е да анализираш постигнатото досега, да си поставиш реалистични задачи и да се освободиш от излишни отговорности. Използвай този момент, за да направиш равносметка и да вземеш зрели решения. Това пълнолуние носи сериозност и яснота, но може да изисква търпение и обективност. Благодаря ти, ако ти е харесало, абонирай се, за да споделяме още вдъхновения заедно.